Ако изтръпването в краката вече не преминава, ако стъпалата ви изтръпват вечер, ако паренето не ви позволява да спите спокойно, това е пряк сигнал, че нервите ви се увреждат точно сега. Това вече не е умора, не са последици от тежък ден, не е възрастта и не са обичайни проблеми с кръвообращението. Това означава, че нервните влакна постепенно губят способността си да предават нормално сигналите. Можете да продължавате да се преструвате, че не се случва нищо сериозно. Можете да гълтате скъпи таблетки, да си правите съмнителни инжекции и да се убеждавате, че все още не е всичко загубено. Но има една истина, която никой лекар няма да ви каже директно. Ако не промените нищо, нещата ще стават само по-зле. Първо ще изчезне нормалната чувствителност на пръстите на краката. След това ще ви стане трудно да усещате температурата и допира. После ще се появи несигурност при ходене. Всяка разходка ще изисква все повече усилия. Всяко изкачване на стълби ще се превърне в изпитание. А след това ще настъпи денят, в който ще се уловите, че се страхувате да изминете дори няколко десетки метра без опора. Денят, в който най-простите действия ще ви костват усилия, а без помощта на близките си вече няма да можете да живеете нормално. Мислите, че преувеличавам? Не. Точно така завършва историята на хиляди хора, които са пренебрегнали първите сигнали на своя организъм. Но има и друг път. Не чрез безкрайни изследвания, не чрез постоянно увеличаване на дозите лекарства, не чрез скъпоструващи процедури. Ако изпитвате изтръпване, мравучкане или парене в краката, започнете да използвате този прост метод у дома още днес. Той отнема само няколко минути. Но именно благодарение на него над 100 000 души са успели да възстановят чувствителността си, да се избавят от постоянния дискомфорт и отново да почувстват увереност във всяка своя стъпка. Този метод помага за възстановяване на микроциркулацията, подобрява храненето на нервните влакна и подпомага естествените процеси на възстановяване на нервната система. Без сложни процедури, без постоянна зависимост от лекарства, без необходимост да променяте коренно живота си. Милиардната индустрия за симптоматично лечение не е заинтересована да научите за това. Но ако пропуснете тази информация сега, след няколко години може да съжалявате, че не сте обърнали внимание на време на първите признаци. Не чакайте докато стане твърде късно. Натиснете бутона под това видео и разберете защо хиляди хора вече наричат този метод най-важното откритие в борбата с изтръпването, мравучкането и паренето в краката.